21 век ни посрещна с екстремни климатични явления в резултат на глобалното затопляне. Горещи вълни, пожари, наводнения, тропически циклони, бури и застудявания. Парниковите газове и по-специално въглеродният диоксид, който се генерира от човешките дейности, са в основата на тези явления. Какво можем да направим, за да намалим това въздействие? Да се научим да живеем така, че да намалим собствените си емисии като хора, служители и членове на обществото. Въглеродната грамотност е онова знание, което ни е необходимо, за да можем да създадем положителна промяна в начина на живот, работа и поведение и така да намалим въглеродния си отпечатък. Малките промени в начина ни на работа и ресурсите, които използваме, могат да помогнат за постигане на въглеродно неутрален град. Голямата промяна зависи от малките действия. А как можем да намалим негативното си въздействие върху околната среда на работното място? С няколко прости стъпки, които включват, например, използването на енергоспестяващи компютри и оборудване, рециклирана хартия, салфетки и други хигиенни материали, повторна употреба и рециклиране на хартия и отпадъци, използване на чаши и прибори за многократна употреба. Можем да променим начина за пътуване до и от работа. Общественият транспорт в столицата предлага много добра възможност за придвижване благодарение на внедрените електрически превозни средства. Освен това, може да ползваме колело, електрическа тротинетка, електрически автомобил или да ходим пеша. Знаете ли, че може да направите икономия на енергията, която потребявате на работното място, когато използвате енергоспестяващи уреди? LED осветление, автоматично изключване на осветлението, изключване на уредите от преносната мрежа, когато не се използват, употреба на преносим компютър. Намаляването на отпадъците е важна част от опазването на ресурсите на планетата ни. Това спестява количества вредни емисии за околната среда. На работното си място можем да употребяваме по-малко хартия и по възможност рециклирана, да печатаме по-малко документи, да използваме зареждащи се батерии, да използваме повторно, когато е възможно, офис консумативи, да събираме и изхвърляме отпадъците разделно. Водата е неизменна част от живота и в работата ни това не прави изключение. С какво да заменим пластмасовите бутилки или диспенсер за вода? Можем да използваме филтри за пречистване на чешмяната вода, кана за пречистване на вода, да използваме стъклени бутилки за многократна употреба. Ами и храненето на работното място. Ако сготвим и донесем собствена храна, ще бъдат спестени опаковки и еднократни прибори, ресурси за доставка на храната, ще сме си осигурили здравословна и качествена храна. А след това можем да организираме компостиране на отпадъците и така храненето ни на работното място ще има нулев отпадък. Възможно ли е да оптимизираме доставките на работното ни място? Независимо дали работим в офис или не, можем да оптимизираме процесите на доставка така, че да се стремим към въглеродна неутралност. Ако имаме нужда от доставка на офис консумативи или материали, е добре да се запознаем кои компании предлагат екологични и щадящи природата възможности за доставка. Освен това, можем да правим по-големи поръчки от по-близки доставчици и с по-малко опаковки. Не забравяйте растенията. Те са най-добрият ни приятел по отношение на въздуха. Растенията на работното място са не само красиви, те абсорбират въглеродния диоксид и го превръщат в кислород. Екологичният и отговорен начин на живот подобрява състоянието на работното ни място, общността, града, страната и планетата. Положителната промяна и намаляването на въглеродния отпечатък на работното място зависи от нас. Проект Въглеродната грамотност – път към повишаването на качеството на живот в София се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община, програма Европа 2021 от фондация Каузи в партньорство с Столичен инспекторат и Софийския университет Свети Климент Охридски.